Коварният аяла, в когото никой не се усъмни, че може да има връзка с опасния инцидент, извлече сериозни дивиденти от ролята си на спасител в борбата с кръвожадния крокодил. Старият Махара го обсипа с подаръци и благодарности, и по този начин той се превърна в желан и чест гост в двореца. Хитрият родственик се възползва максимално от благоволението и често участваше в ловните излети на Марти, който не подозираше каква коварна змия е приютил в пъзвата си. Нов адски план зрееше в главата на индигена и той само търсеше благоприятен момент за осъществяването му. Марти обичаше излетите по катерен в ловен кош върху огромния слон Ро и наскоро след инцидента с Гавиела организира хайка срещу върлуващия в областта се аблезъб тигър Людоед. Независимо дали беше ден или нощ, атлантът винаги се отзоваваше на сигнали за местонахождението на опасното животно, но тигърът редовно се измъкваше невредим. Аяла реши да използва ситуацията, за да нанесе своя удар. При поредния нов сигнал от местното население за Людоеда той възложи на Ари да издебне, когато няма никой около снаряженията и да прореже фино ремъците, придържащи слонската кошница кула, очаквайки, че в моменти на резки натоварвания те ще се скъсат. Това се сторило недостатъчно на злодея, затова закупил от змийски факири екземпляр от малката отровна змия Декея. Толкова незабележима, че приличала на голям червей, но била силно отровна. Пак немият Ари трябвало да я подхвърли в слонския кош непосредствено преди качването на Марти, там тя неминуемо щяла да го ухапе при някое случайно съприкосновение. И така дългоочакваният ден настъпи. В момента на потеглянето, суматохата около приготовленията, Ари изпълни възложената му задача. Никой обаче не знаел, че Марти при всяко излизане в джунглата надявал азбестовите чорапи с подсилена метална нишка. Още с сядането в слонското седло Марти дочу някакво леко съскане, погледна към краката си, видя малко червиевидно създание не по-дълго от 30 на сантиметра, сключило му цунка в космите около глезена. Посегна към него, но бе спрян от резкия вик на Сали, водача на Ро. Господарю, не го пипай, това малко змийче е толкова отровно, че за съвсем кратко време от ухапването се умира. Сари се спусна към кулата с нож в ръка, който виси постоянно на кръста на водачите на слонове, наведе се, хвана за шията мятащото се змийче и му отряза главата. После внимателно освободи впитите зъби в посместата тъкан на чорапите и поплъти учудено глава. Не ви ли захапа, господарю, запита притеснено той. Нищо ми няма. Отговори усмихнато Марти. Клатейки невярващо глава, Сали зае мястото си при главата на слона. По-късно индигенът разправи на всички, че атлантът е неуязвим за змийска отрова без да подозира, че спасението на Марти идваше от специалните антизмийски чорапи, които по окосменост и цвят не се отличаваха от нормалната човешка кожа. Лекото зловещо приключение не възпря Марти и той с бърз ход се отправи към селцето Марауе, където Людоедът бе убил старица с придружаващото я дете. Животното беше толкова дръско, че дремеше недалеч от жертвите си, които бе примъкнал под едно дърво, без да очаква, че някой ще се осмели да оспорва плячката му. Водачи от селото показаха пътя, като използваха пътеки в джунглата, проправени от дивите животни. Скоро гората се разреди и след малко поточе последва огряна от слънцето поляна. Ето го там, под голямото дърво, тигърът дремеше лениво, затиснал с предната лапа трупът на старицата. Слънцето прежуряше, но вече не така силно, тъй като клонеше към зарез. Мухи кръжаха около него, помолчуната изцапана от засъхнала кръв по очите и най-много по телата на жертвите. Роякът за миг се разлиташе, когато изнервеното от тях животно се раздвижеше, махаше с опашка или тръсваше с глава и отново започваха досадното жужене и неприятно кацане. Дочувайки някакъв шум, Людоедът разтвори уста и прозвуча страховит рев, от който индигените се стъписаха. Водачеството им беше до тук. Нищо не можеше да ги накара да вървят повече напред. Марти беше въоръжен с дълга бойна пушка, а до него в слонската кула бяха наредени 2-3 индигенски традиционни ловни копия. Подушвайки миризмата на хищника, слонът се раздвижи недоволно. От своя страна тигърът, съзирайки ловната група, се изправи разгневено и отново изрева, приготвяйки се за нападение. Атлантът се прицели внимателно в откритата лява предница, но в момента на изстрела тигърът мръдна и куршумът само го отраска, нанасяйки лека рана. Изревавайки от ярост и болка, той се впусна към ловеца, приготвен да скочи към кулата. Слонът приклекна на задните крака, за да отбие с бивни нападението.
Точно в този момент подпругата на Самара се скъса, предварително срязана от Али, и кулата се изтърси на поляната, затискайки Марти. Ловецът остана за кратко време съвсем без защита. Слонът пристъпи и го запази от опита на Людоеда да го докопа. Сали направляваше слона да прави заслон с тялото си, докато Марти се опитваше да се измъкне от неочакваната клопка. Пушката и копията останаха в разнебитената кула, а тигърът дебнеше момента да скочи върху лежащото човешко същество. Единствено пистолетът играчка, стоящ на кобур под лявата му мишница, можеше да му помогне по някакъв начин. Марти го извади, освободи специалния предпазител и заследи обикалящата котка, като същевременно внимаваше да не попадне под слонски крака. Колкото и да беше внимателен Сали и направлявания от него гигант, такава опасност съществуваше. Необходимо беше някой с нещо да отвлече вниманието на Людоеда. "Хвърляйте копия", изкреща Атланта. В отговор свистя само едно копие и се плъзна по здравата тигрова кожа. Реакцията на животното бе ядовит рев, който накара надничащите индигени от горския гъсталък да потърсят убежище на високите дървета. Краткото време, в което тигърът се обърна към тях, даде възможност на Марти да произведе два изстрела. Единият от куршумите бе взривяващ се думдум, а вторият с приспивен опия. Рана цъфна на тигровата плешка и той се хвърли напред, но бе пресрещнат от два нови изстрела от двойката приспивни. Вече с 3 опиятни куршума в тялото си саблезъбата котка започна да залита и след секунди тежко тупна на хълбок. Настървеният от битката слон се доближи и пробуде тигъра с бивните, а после започна да го тъпче с масивните крака, докато го разплеска, направляван от смелия Сели. Минути по-късно се приближиха и селените индигени, но останаха на почетно разстояние от мъртвия хищник. Повярвали най-после в смъртта на Людоеда, те изпратиха вестоносец до селото с добрата новина. Страшилището, което години наред вземало безнаказано стотици човешки или животински жертви, беше мъртво. Поради настъпилата тишина на нощта и заради скъсаната подпруга на слонската кула, Марти пренощува в индигенското селище. Но не забрави да изпрати човек до Ариана, за да не се притеснява. Докато майстори подмениха скъсаните ремъци, се изразиха да му благодарят повече от 10 фамилии, платили кръвен данък на Людоеда. На другия ден Марти се прибра в двореца Еметуер без происшествия. Разсъждавайки върху поредицата от злополуки, които го преследваха, той направи извод, че това не е случайно. Имаше сили, на които неговото присъствие тук не беше угодно. Кой ли се крие зад тази умна и зложелателна ръка? Вместо да губи време в догадки и размишления, Марти реши да остави тази чест на махарата Ситан, а самият той ще бъде по-добре да направи така дълго отлаганото посещение при наместника в Калкута.